днешната ми гостинка има най-сладкото име и владее до съвършенство един от най-съблазнителните музикални инструменти. Наричат я кралицата на саксофона, а самият принц е смятал, че албумите му звучат по-добре, когато джазовите нотки в тях са изсвирени именно от нея. След това представяне изобщо няма да се изненадате, като ви кажа, че въпросната дама получава номинация за Грами едва на 19 години. За тези шеметни успехи и за още много други неща, сега ще си говорим с самата Кенди Долфър. Но преди това, нека да си припомним едно от най-популярните изпълнения. А сега вече мога да кажа здравей, Кенди. Как си? Много добре. А ти как си? И аз съм добре. Благодаря. Беше много мило от твоя страна да се съгласиш да станеш част от шоуто. Къде си в момента? У дома в Амстердам. В самото сърце на града. А в момента съм в спалнята си, защото съседите строят нова къща. И ако бях останала в хола, щеше да чуваш само... Така че да, в спалнята съм си, но тя е превърната в мултифункционална стая заради коронавируса. Изпълнява функциите едновременно на спалня, офис и студио. Тук върша цялата си работа и се чувствам страшно комфортно. А имаш ли луди съседи, които се дразнят, когато репетираш? Не, за сега не са се оплаквали. Обаче имаше един път, когато трябваше да заснема кратък филм като част от една рекламна кампания. И когато репетирах една малка част от една песен, 20 пъти, на 21-я път някой се провикна и свири цялата песен. А може ли да те попитам, какво е това блещукащо нещо зад теб? Винаги, когато давам интервю от вкъщи, гледам да поукрася малко обстановката и това е един от любимите ми предмети тук. Това всъщност е клетка за птици от Индия, но ние я украсяваме с коледни лампички. Сменяла съм толкова много къщи и тя винаги е с мен. Имам я от около 20 години. Тя е частица от външния свят. Сега, когато не можем да пътуваме, аз се наслаждавам на сувенирите си. А къде е най-важната вещ в живота ти? Твоят саксофон. Ето го. О, значи ти е под ръка. Това е страхотно, защото искам да те попитам нещо. От профилите ти в социалните мрежи ти обяви миналия уикенд за музикален уикенд. Точно така. Какво представлява той? Каниш феновете си да споделят любимите им твои изпълнения на живо ли? Да. И после разказват спомените си, свързани с всяко едно, а ти изпълняваш някой от тях във Фейсбук. Да, това е силата на социалните мрежи. Когато имаш свой канал в YouTube, си имаш цяла телевизия. Наричам я Candy TV. И там правя неща, които смятам за важни или пък забавни. В момента, когато заради коронавируса музикантите си седим по домовете и няма концерти, събития, партита, хората остават без забавления, което е лошо в такива тежки времена. Идеята ми беше да почетем някак музиката на живо, да я почувстваме отново, за да не я забравим. А и за да можем, когато се върнем отново на сцената, хората да си спомнят: «О, да, ето това обичам да правя, това обичам да гледам». И знаеш ли, понякога дори аз, която съм музикант, забравям какво беше, но реакциите на хората ми напомнят колко важна е концертната музика за тях. А историите, които почитателите ми изпращат, ми помагат да не забравям. Това са все красиви истории. Как еди кой си моменти или еди кое си изпълнение са били важни за тях и защо. И всички споделяха спомени, свързани с мен, от което бях страшно поласкана. Въпреки че им казвах, не е задължително да са свързани с мен, може да е който и да е концерт. Имаше толкова много красиви разкази, някои много тъжни, но до един вълнуващи. В такива моменти човек осъзнава колко важна е концертната музика за хората и колко много им липсва сега. Сега пък аз ще споделя нещо с теб. Когато говорим за музика и за звученето на саксофона, в главата ми изниква образът на Фил Колинс. Може ли да те помоля да изфириш нещо от него?
Фил Колинс? Интересно. Една от любимите ми песни е песен, която никога не съм свирила. Наистина ли? Всички знаем тази. Това, разбира се, I Can Feel It In The Air Tonight, но той има една прекрасна песен, дует. Easy Lover? Separate Lives. Това е една от любимите ми негови песни. Благодаря ти. Успяхме ли да развоем кучето ти? Да, винаги е така в първите две минути, когато свиря или записвам нещо. Тя просто изпитва нуждата да лае. Мисли си, че призовавам останалите вълци в града и иска да ми помогне. И все трябва да й обяснявам. Това е просто музика, само свиря, но след това се успокоява. Сега си лежи спокойно. Как се казва и каква порода е? Казва се Диди и е на 14 години. И е исландско овчарско куче. Много мила и добра порода кучета. Но тя е специална. Прави каквото реши и не мога да свиря на саксофона, не мога да запаля някоя свещ или да спусна шторите дори без тя да се разлае. Има си свой възглед към света, но ние си я обичаме и сме свикнали. Кенди, разкажи ми повече за това как карантината промени плановете ти. При мен лично животът се обърна с краката нагоре. Бях се подготвила за огромно турне. Много хора знаят, че концертите са голямата ми любов. Обичам да свиря на живо много повече, отколкото да записвам албуми. Така че за мен това беше нещо голямо. Свиря с други музиканти на сцена от 12 годишна, а сега съм на 50 и за първи път в живота си не мога да правя това. В началото бях тъжна и объркана, но после се замислих за всички онези, които са в много по-тежка ситуация от мен и си казах, трябва да изчакаме всичко да отмине. А ситуацията дава възможност за друг тип творческа дейност. Или пък време да свършиш неща, които не си могъл преди това. Да изчистиш вкъщи, да сложиш вред личния си архив, да усъвършенстваш музикалните си умения. Определено си има и интересни страни, но ще се радвам, когато отново имам възможност да изнасям концерти. За мен музиката е общуване с публиката и така, като съм вкъщи, ми е много трудно да и се наслаждавам. Липсват ми лицата срещу мен, да виждам, че нещо им харесва или не. Това си един вид разговор и тези разговори много ми липсват. Но от друга страна съм по-заета от всякога. Правя всякакви неща за хората, които са затворени по домовете си, като например филмчета с други музиканти. Така че имам какво да правя. Не знам как е в България, но се надявам, че ще видим светлинка в тунела и скоро тук нещата ще тръгнат отново. Надявам се и при вас да е така. Както и, че през лятото всички ще можем да излизаме повече навън. Мисля, че си права и светлината и краят на тунела са съвсем близко. Да. А като казват други музиканти, ти си работила с хора като Принс и Мадона. Как това промени кариерата? Промени я напълно. Баща ми е известен саксофонист Ханс Дълфър. И като малка си мечтаях да се науча да свиря на саксофон, за да мога да се кача на една сцена с него. Тази мечта се сбъдна много бързо, когато бях на 6. След това най-силно желаях да мога да свиря в клубове и си представях как го правя в Холандия, а не из целия свят. После срещнах първо Дейв Стюарт и записахме Lily Was Here. Същата година срещнах Принс, а година по-рано и Мадона. И всичко това се случи в рамките на двете години между 17 и 19-я ми рожден ден. Това направо обърна света ми. Вече и хора от други страни знаеха за мен. Започнах да пътувам много, записах хит. Никога не си бях представила, че ще запиша каквато и да е песен, камо ли хит. И от тогава се нося по тази вълна. Не я изпускам и си казвам, окей, води ме на където си решила. Разбира се, през цялото това време не съм спирала да работя много. Заобиколих се с група от страхотни музиканти, без да очаквам, че хората ще ме харесват и след 40 години. А те, за щастие, все още харесват музиката ми. И сега работя върху нов албум. Много се вълнувам, защото за първи път в живота си се научих как да запиша саксофона си вкъщи. Ето един хубав резултат от коронавируса. Един от много малкото.
Всеки път се вълнувам преди записването на нещо ново, но сега е различно. Иначе нещата винаги се случват така, напълно неочаквано. Аз просто ги следвам и мисля, че съм голяма късметлийка. А в новия албум ще има ли интересни гост-музиканти? За сега сме само аз и групата ми, но съм в преговори с други музиканти, а и това, което правя през интернет, е много интересно. Наскоро записах нова версия на Lily Was Here с Дейв Стюарт. Той е в кухнята си на Бахамите, където живее, а аз съм си тук, в Амстердам, където е малко по-студено. Работя и с много холандски музиканти. Това му е хубавото на интернет. В техническо отношение понякога има спънки, но да можем да правим това, което правим сега, да водим този разговор или пък да работя с други музиканти и така, е невероятно. Можем да направим много неща, въпреки че светът все още е затворен. Може ли да те помоля нещо за финала на нашето интервю? Би ли направила класация на трите най-секси инструмент? Номер едно – саксофонът. Разбира се. Знаеш ли кое намирам за секси и привлекателно в саксофона? Това, че е без думи. Той е най-близкото нещо до човешкия глас, защото има топло звучене и не използва думи. Думите понякога могат да объркат нещата, докато саксофонът създава само атмосфера. Затова той е номер едно. На второ място е, разбира се, човешкия глас. Да слушаш как някой пее добре, например Ди Анджело или Джордж Бенсън, е страшно секси. Lucky Day, това е един нов певец. Не знам дали ти е познат, но трябва да го чуеш. Невероятен. И третият инструмент също е страхотен. Малко е странно, но много харесвам басът. Бас-китарата? Да, и бас-китарата, и контрабас. Много ми харесва как звучи. Ниско, топло. Ако трябваше да избирам на кой друг инструмент мога да свиря, би бил този. Трябва да призная, че съм леко разочарован, защото знам, че преди да започнеш да свириш на саксофон, си свирила на ударни. Да, но това не е много секси. Моля? Да, там има много повече пот и агресия. Но пък има и фънк, а фънкът е секси. Да, свиря и на барабани, но не съм много добра. Натъжи ме този отговор, защото съм барабанист. Но можеш да се извиниш, като кажеш, че ще дойдеш за концерт в България. О, да, разбира се. Поддържам близки контакти с хора от България. Идвала съм вече два пъти. Беше просто прекрасно. И мисля, че имахме планове и за тази година, но коронавирусът ги провали. До година ще дойда. Повярвай ми, наистина искам и в момента да съм там, защото ми хареса страшно много. Срещнах чудесни хора. Удивително място. Много холандци ходят в България, но аз не бях и се влюбих в страната ви. Така че, щом отворят границите, ще дойда и лично ще ти кажа здрасти. Прекрасно. Би ли свирила нещо по твой избор за финал? Някоя любима песен? Съжалявам, че така те нараних с барабаните. Сега обаче ще те помоля да ми подадеш ритъм. Кенди, благодаря ти. Страхотно беше. Още веднъж ти благодаря и ще те чакам в студиото за изпълнение на живо за нашите зрители. С удоволствие. Благодаря ти много. Дръжте се. Обичам България. И се надявам да се видим скоро. Благодаря. Чао. Чао. А сега, разбира се, е време за приказката, която няма да чуете никъде другаде, защото просто никой не я написал, освен нас, дами и господа. Вада си книжката и ви зачитам за лека нощ. В едно далечно царство-господарство, една жена, докато кърпела чорапите на мъжо си, се обола и три капки кръв капнали на плочника. Тогава жената се размечтала да има детенце бяло като тези плочки с бузи, алени, като кръв и с коси черни като скъсаните чорапи. Същата вечер мъжът й я струши от секс и след 9 месеца се родило мечтаното бебе. Нарекли я Снежка. На баба й Киша. Край.
А сега, разбира се, малко по-сериозно, за някакви части от секундата ще бъдем. Следващата седмица е Националната седмица на детската книга. Затова през цялото това време много от лицата на BTV, включително и аз, ще четем онлайн любими книжки. Но не като тези, разбира се, от които ви чета последните дни, ще бъдат хубави, спокойно. В кампанията ще има и творческа работилница за децата и още толкова много неща за тях. Дами и господа, това беше всичко за днес, а другата седмица ще бъде вау! В понеделник, мащабно и грандиозно, ще отбележим рождения ден на BTV. Телевизията става на 20 години, хора! А после ни очакват Теди Москов, Марта Вачкова, Гери Никол, Лош МС, Евгений Иванов, Пушката. Започваме юни епично. А до тогава, обичайте се!